Доволни сме както от присъствието, така и от активността на нашите областни представители. Въпросът е, те доволни ли са от скоростта, с която работим ние, защото сега, особено през втория ден, техният призив за много по-бърза политическа работа и много по-бързо постигане на политически съюз между партиите от блока беше водещ. Ние поехме ръкавицата и ангажимента в рамките на 2013 година процеса по подписване на политически съюз между партиите от блока да бъде завършен, за да можем 2014 година да се посветим изцяло на успехи на сигурните европейски и надяваме се също сигурните предсрочни избори. Също от началото на 2014 година, като единен политически съюз, да започнем срещи в цялата страна, във всички областни центрове и във всички големи градове като за начало, за представяне на нашия план в 6 точки за излизане от кризата. Знаете, че за нас, стъпвайки на регионалните структури, едно от ключовите стъпки в посока това да се изгради наистина траен политически субект от реформаторския блок. От тази гледна точка параметрите на бъдещото споразумение са изключително важни. За мен те трябва да бъдат изключително ясни и много категорично да опровъргават всички слухове, които се носят през последните няколко месеца по отношение на съглашателството в реформаторския блок. Конкретната форма на коалиционното споразумение все още не е ясна. Имаме малко време до края на годината, но сме поели предизвикателството да направиме коалиционния съюз. Няма да бъде единна партия при всички положения. Това е ясно. Мисля, че се подразбира повече от ясно е. За сега ще водим преговорите и мисля, че ще стигнем до консенсус. Наистина предизвикателството е сериозно, но като лидери сме поели ангажимента да го изпълним. Ще предложим на политически съвет да започнат изграждането на структури на реформаторския блок на общинско ниво. Ние нямаме съмнение, че реформаторския блок ще има ролята на партия, която ако не сама, то поне в сътрудничество ще трябва да сформира следващия кабинет. Кабинет на поправяне на държавата, ако не и на преформулиране на държавата за пореден път, т.е. отново.